Яще татовата да порастете. Още! Спи, бабината, спи, че турците ще дойдат да те грабнат. Мале, стига си плаши тия турци децата. Ще им оживей страхът на сърцето. Хайдути, хайдути! Кой си ти? Българин отдалеч. Отде? От Диарбекир. Влиза и мълчи. Баща ти ми е брат. Тук си у дома. Видя ли те някой? Не, улицата беше празна. През покрива ли се в нищо? Сигурно си гладен. Трай да се върна. Кой хлопа? Чорбаджи, отвори! Отвори! Чорбаджи, отвори! Стой! Добре, че спряхме колелото. Отвори, воденичарио! Господи! Сам ли си тука? Сам и детето. Лепа, иди донеси стъкло ракия. Късно е, не мога да оставя детето. Вържи го, нека гледа сир. Помогнете, няма ли кой? Дякона ми е роднина, ще пренощуваме там. Добре, че никой не ни видя. Става нетърпимо. Трябва да се готвим, да работим. С това намерение съм и аз, отче Викентия. Тук сте в пълна безопасност. В тази килия съм крил и Левски. Тук не иде никой. Има страх от привидения, не от човеци. Лека нощ! Доста небрежно е преподавано. Повикайте друга ученичка. Явно не е научено. Друга. Господине, нямам чест да ви зная, но извинете. Вашите въпроси са неясни и отвлечени. Госпожице, позволете? Нашето Абе Райно, кой го написа? Цъпке, кажи ми сега, кой цар освободи българите от гръцко робство? От турско робство освободи България. Цъпке, стой! Господин Огнянов, благодаря ви сърдечно за мене и за моите девойчета. Влязох в положението и бил съм учител. Поздравлявам ви за добрите успехи. Радо, ти си плакала, за какво ти е сълзи, пиленце? Госпожа Хаджиролама стъпка бунтовнически песни, казва, че си бунтовник и кръвник. А ти би ли ме обичала, ако съм такъв, какъвто ме кичат пред теб? Ти си благороден човек. Радке, мое дете мое, трябва да знаеш с какъв човек се свързваш. Разкажи ми всичко. Да, Радке, аз съм бунтовник и не на думи, но който мисли да готви въстание. Мислим да вдигаме въстание на пролет, затова съм в този град. Това е моето бъдеще неизвестно. Миналото ми е по-тъмно, бях 8 години заточен в Диарбекир и избягах. Неотдавна аз, който муха не бях убивал, трябваше да го сторя, за да опазя честта на едно момиче и вързания му баща. Всичко ти казах, знаеш ме вече цяло. Ти си най-благородният човек и моят герой, моят хубав рицар. Да ни повториш пак някоя комедия на театрото. Аз се надявам, че бай Огнянов ще ни даде скоро една трагедия. Може да бъде уверен, че никой няма да се смее, най-малко той. Русян! Даскале, какво ти каза Мунчо? Не зная, обичаме много. Да вървим, докторе! Русян! А как мислиш, в Стефчовото заплашване има ли нещо сериозно? Стефчов има зъб на тебе и да може, ще го направи до сега. Той не би се задоволил с интриги. А този Мунчо, какво значат тия негови комедии? Мене хвана да ме издува. Не ставай, дете! Да, това не заслужава внимание, но Стефчо да не би да знае нещо. Какво може да знае той? Той е вагабонтин, не го викат Огнянов първо. Второ, той е бил гоненият и бунтовните документи в дрехата са били негови. Трето, подир малко ще узнаем. То ще го прати не вече в Диарбекира на въжето. Какво има Мунчо? Русян привод деницата. Турци! Дохожда ли Бойчо тука? Сега излезе. Де отиде? В черквата какво има? Виж, пазят Бойче, той е предаден, Радо! Дирят и мене! Ах, нещастие, нещастие! От черква ли излазеш, Колчо? От черква. Видя ли там Огнянова? Очилата ми от Америка не са дошли още, та го не видях. Но знам, че е там, в трона, до Франгова.
Колчо, остави шегите. И заптията дебнат на черковните врата. Отивам. Кажи му, всичко е открито, заптията пазят на вратите на черквата, спасявай се както можеш. Вие ли сте, бай Бойчо? Радке, сама ли си тука? Сама съм бай Колчо. Не се безпокой, Радке. Как бай Колчо? Ами като го намерят, ти сам си казал, че го видели някой в Металф, а всички думат, че е тука. Бойчо сам ми поръча. Нека се залисва тук полицията. Той сега е свободен като вълк в гората. Радо, наплака ли се? Ставай за смях на хората, плачи за тоя хайдутин и кръвопийца. Ще плача, нека да има един да плаче, когато другите се радват. Безсрамница и безумница! Твоят проклет кръвник днес още ще мине на бесилото! Ако го уловят. Навън, проклетнице проклета! Да не си стъпила на прага ми вече! Радвайте се, братя! Живе! Живе, Бойчо! Значи въоръжението добре отива. Можем да посрещнем цял табор с огън и да се държим 20 дена. А ако ни бият с топове? Могат да се направят топове от черешови дънери, извъртени хубаво и обвити здраво с обръчи. Трябва да освободим по-скоро пушките и да ги скрием тука през нощта. А относно наказанието на Стефчова, предлагам да се извърши в първия ден на революцията, а той да падне първа жертва. Слушай, Радо, дохаждаш ли в Клисура и там са опасности, но поне да се отървеш от тукашните интриги. Навсякъде, дето тебе бих виждала. Искам, ако умра, да знам, че ти оставаш честна жена пред Бога и пред хората, ако не щастлива. Когато дойдеш в Клисура, аз ще повикам свещеника да ни венча и благослови и там ще помисля за твоето обезпечение. Аз нямам пръстен, Радо, да ти дам, ни златен, ни железен. Желязото ще нося за неприятелите, но няма нужда над нас и Господ да се закълнем пред Неговото лице. Тука играем с главите си. Ти трябва да вярваш, че ще победим. Защо? Защото Туркия трябва да падне, вече писано и е да падне. От провидение Божие. Дух Свети само може да го вдъхне. Човешки ум не го измисля. Чакай, тук ще пиша. Тия черковни слова, четени като букви, казват: Турция ке падне, броени и събрани като цифри, изкарват настоящата година. Кой знае, кой знае. Мале, кой е отварял скривалището? Кой е вписал тия маскарлъци тука? Хайде ги вземе дявола с хайдутаци! Лудите, те да са живи. Тайни пощи сновяха денонощно между разните комитети и централния в Панагюрище, както тайните полиции следяха явните. Младежите излазеха на военно обучение с пушки под команда на стотници и десетници. Жените тъчаха на вуща, плетяха върви за тях и увиваха фишеци, а бабите месеха и печеха сухари. Чизмарите работеха само чанти, цървули, паласки и други бунтовнически потреби. Самите селски векили, бирниците, кметовете и други официозни лица взимаха ревностно участие в приготовлението. Във всяко село растеше складът на оръжия, куршуни и барут. Барута го доставяха самите турци. Черешовите дънери, провъртени, одялани, стегнати с железни обръчи, образуваха артилерията. А копринените знамена с сърмени левове, които ревяха, фантастическите хъшовски премени, свещеническите лъскави одежди, кръстовете и хоръгвите съставляваха декора на настъпающата борба. Влиянието на това общо опиянение се отрази и на самите игри на децата. Те замениха челика, топката, ликото, пумпала с игра на талим сред улиците, като си правеха пушки от пищели, саби от дръвца. Старите хора учудени си казваха: това е поличба Божия. И в няколко деня, тайно и полека, народът порасте на няколко века. Братия, вчера пристигна в село Неджеп Ага из Пловдив, който поиска да затвори няколко души заедно с мене. Като бях известен за вашето решение, станало в оборищкото събрание, повиках няколко души юнаци и след като се въоръжихме, отправихме се към Конака, който нападнахме и убихме Мюдюра с няколко заптии. Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява пред Конака, пушките гърмят, придружени от текът на черковните камбани и юнаците се целуват един други по улиците. Ако вие, братия, сте биле истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Коприщица, 20 априли 1876 година. Тодор Каблешков. Бях очевидец, когато се извърши всичко горе казано в писмото на Тодора. Тръгвам за Клисура, за да направя същото. Никола Караджов.
На оръжие, братя! Настана царството на свободата! Братя! Да живее България! Свобода! Свобода! Свобода или смърт! Свобода или смърт! Свобода или смърт! На краищата на Злидол! Хора, бе! Да знаете, че ще пукне топчето, за да го опитваме, майка му стара! Да се не плашат жените! Иде чурлигата! Читаци няма никак още! Не се видят читаци! Майка им стара! Какво върши Бяла черква? Ужасно мълчание. Не смея да помисля, че там са сгърнали ръце и благоразумство. Там са моите соколи. Изпитани момци, горещи глави. Какво чакат? Или мен чакат? Но ако се не яви или пукна, аз няма ли да правят нищо? Или са глухи и слепите не виждат? Клисура възстанала, Копривщица възстанала, Панагюрище възстанало, Средня гора пламти. Само Стремската долина спи. На местата си! Удряйте! Кураж, братя! Марийке! Какво има Марийке в града? Турци, бачо Бойчо. Какво беше това пушкане вчера? Какво става там? Не зная, бачо Бойчо. Марийке, на тая книжка да я занесеш на доктор Соколова. Ако го няма, занеся на немеца. Скрия хубаво. Като те попитат да се крия, ти да кажеш само тям. Чуеш ли? Да кажеш, че съм в запустялата воденица, зад Хамбаревата. Ако изгубиш писмото или се измамиш, да кажеш други му, турците ще дойдат и ще ме заколят. Варди, гълъбче! Бойчо, жив ли си, брате? Какво правиш тук, кога дойде? Що се тъй забави? Марийка късно ли те намери? Коя Марийка? Не намира ли те тя? Аз я пратих до тебе с писмо тая заран. Не ме е намерил никой, аз бягам, познай по дрехите ми. Крих се досега в Хамбаревата воденица. Чаках досега да ми донесат тескерето и пари. Сега в града е паника, брата, издайства и подлости. Бяла Черкова не е оная. Клетият бай Марко него най-много жаля. Имате ли някакви известия от другите места? Тъмни слухове само, навсякъде се тая поразия. Въстанието не успя да се разпространи и само катастрофи. Ти повече трябва да знаеш. Някой иде! Радке. Бойчо, Как си тук, Радке? писъмцето ти за доктора го даде мене Марийка. Ах, Бойчо, защо ме измъчи? Прости ме, пиле, прости ме. Бягай, Бойчо. Аз забравих да ви кажа, видели са те тук и турците идат. Да вървим към планината. Предай се, консул с комита!